Kurma çıtırıyorsa yaramadım. Yoksa güzel de pişim o çata. O çatta tip işine şu ne tür bu duvardan sıkıştı tek tek mesela. Da. Tamam atsam. Koy çat. Tamam açayım. O ses diyorum. Çarımı hıdırı Çakı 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 çakı. Postan abi. Здравейте, момчета! Лоши вести ви нося. Поради неспазване на новите правила от Кръстю Димитров, получавате по 1000 наказателни километри към минума. Минума. За километрите да минаха напред. А именно става то общо 6000 за следващия учебен период. Както са осведомени новите правила, ако искам гав, всички го отнасят. Де факто всички го отнасяме. Ако някой не познава с новите правила, за да следващи грешки, новите правила са на секция обра на новия сайт за отчитане на километри. Вашия колега Кръстю получава естествено, както е писал по новите правила, едно предупреждение. Че какво е направил този кръсти пак? Той има някакъв курс от 1 км ли беше, кой беше? Е, много е. Да, бе. Той се е прекинал. Да, бе, прегледай му профила там вътре. Той къде го прочете, бе? Ето Ким транспорт груп в страницата. Ама от кога е ти нещо? Е, сега преди 2 минути. 4 минути. Ще да видя, бе. Това става интересно. Нещо он направил, он има 5 курса качени. Кога ги ги качи? Трябва да пиши. Те няма ни бъде, да знаете. Значи, половината ще се насерат, не, няма станат 5, а 6, ще станат 15 хиляди. Сигурно. Па някаква секция овервю ли нещо? Да, бе, аз се гледах. Какво пише това? Да, какво пише. И това тук най-долу къде го пише. И къде е този сайт, Overview ли какво беше там? Чакай, сега ще кажа. Сега като направя такава грешка 5 човека, 2000 км. Да, ало, аз не съм в казармата, ще чакай малко. Нещо много стегна. Ще... Аха, значи то... Значи, те къде е прекарал повече от 90 км? Ми то е и аз сега на АТС, като ми се отлепи километража на долници, какво да направим? Е, аз карах с ограничител, аз към направя, че дигнал в 100. Всеки, който кара без ограничител, ще получи предупреждение. При 3 събрани такива шофьор се уволнява. Бъдете екип. Добре, какво е ти сега? Първа точка, 5000 на седмица. Карайте се ограничител. При не спазване на правата. Трябва четете. Ама не може, ние да сме екипа, ама ние ни караме заедно. Тъй, че ти... Аз ще им кажа. Ако сме, къде четете? Примерно сега, ако сме четирмата, съм съгласен, ама всеки като кара за себе си и да прави прости, да си носи отговорност само за себе си. Да. Тук съм напълно съгласен с тебе. Да, те по принцип. Познайте ли ги гледате тия точки нещо или? Абе, на... влеза в Truckbook и отиде на Overview. Обаче аз не мога да разбера, значи самия сайт има някакви негови правила. Явно той получава някакви съобщения, разбираш ли?
Да, да, може и това да. Не аз, поне аз той си го обяснявам. Аз съм съгласен, той... обаче те не могат да ме накарат заради грешката на някой дет някога си е направил нещо. Къде да? Да прави допълнителни километри, разбираш. Съгласен съм, примерно сега като четирмата ще караме и някой се издъни нещо, нали четирмата си понесем отговорността, защото да речем другите трима не са го спрели. Да. Ама тъй, че той е карал някъде, някъде си сам и си правил глупости, много сори. 1,5 хиляди. Ще рече 1,5. Точка първа. Точка първа, 5 хиляди на седмица. Мога да съм екип, когато сме всички заедно, когато си ще караме по-отделно и си прави код си искаш, да сам да си носи последствията, а сега не съм. Нито съм бил там да го предупредя. Тони по-добре да не прибързва да купува премиум. Те, вие къде казахте, че се? Верона? Не. А? Не сме мехтия пациента. Верона, да. Добре, идем. Се разпръснали като шайби. То тук има и други българи. Не, изрази. Ги е травил някакъв. Не знам. Половината ще изгърмат. Да не, повече от половината ти е. Ма гаранция, направо аз виждам горе-долу по изчерп. Почти си ти. Теодор Боянов, внимавай, че сайта всичко записва, сутрин с кафето, ще проверявам, бе, що ни пишеш, бе? Който е карал нощно да види какви ги е вършил. Бри! Бах ти шефа, човек, направо се пахне. Той е гледам, а ще наказваш то, с който е се провинил, не се чехи. ОМГ. Това пък Минко даже не знае, че има друг форум въобще. Къде го видим? Повече от 90 не карам, така че... Аз горе долу 90 карам. Това съм карал 95. А ти мен на едното ми излиза 92 км, не знам що. Ме излиза 100. А, нали бех казали, че ограничите на 120. Готови ли сте вие? Момент съм. Чай да ги напиша. Е много интересно дали се отчита...
Избира километража. На коя? А тук вече са. Това ще мод за 2000 коня, ако не избира километража на сайта Пена. Кръстю иска, идва. Бре, а тия километри кога почва да се засичат? От неделя до неделя ли са? Нямам идея. Сигурно. Некой да го добави. Че да видим Кръстю как е карал. Поправил. Чак ми стана интересно. Я да видим какво ще кара. Тома червено бе. Спит. Май. С 139 км карал. Я, добави го, добави го. Его е, то му е изписал. Вземи. Ще ни е много интересно. Кое? Всичко. Право. И как би сега нямаше нищо, и знаеш, почина да има всичко. Странно. Тъй аз излизам от играта и паше ще бъде, защото ми трябва. Само че то, другия въпрос тук е, че на мути не могат да нафанат, че прем порази. Защото няма как. И аз ако не включа програмата, па не мога да нафана. Я не знам всеко къв ще оцеле. Право се чудим. Макар че тогава да речем на мултиплеер, тя дори да не се качват курсовите. По принцип тая е по-правилно. То къде си направил поразията, как ти казваш. Да. Той да си отлача. Но той си направил сингъл, а ще се... Клас ми, да, клас ми заедно, нали, го виждаш, че прави порази, може да го предупредиш, нали, и го прави, тъй, тъй, но... Да не се получат грешките, ама сега той там сам нещо правил.
Е, само 140 км карал. Ти сметай това средна скорост. Е, аз Соня, къде го махнах, трябва да бъдеш повечето. Не виждаш, че демича му 43%. И на, нали уж караш павно той? Влизам аз за да видя, че тук не взе в кометите, но е тревно. Обснатите. Сервизът. Добре, но то нещо му отчита и на това. Атасът от това. Но на тебе би трябва да ги отчита. Е, като играй там силно вече. Какво на American Truck ми се води това, че е престъпление ли? Да. Да. Имам нарушение аз. Къде? Ми на American Truck преди малко къде карах, къде спусках из баирите. И тия служили спид камери. И два или три пъти ме засеча на донище, защото много заиграва. Ограничението беше 70. И гледам, имам 840 долара. Наказание, престъпление. Ами да бе, на лево над вечер точно и говорихме или къде беше, че някой дед карал с... А, то беше на някакъв лайф. Он е карал с 120, другия с 130. И говорят, че било на спускане. Викам, на спускане, на спускане, като излежда от двора на байта Иван, кой ще му кажа, ще си пускал ли? Ще му фръкнат кай си. Я се доблач. Миша. Значи тук трябва да се спазват ограничения све. Да. Пише 50 с 50 караш. Пише с 20 караш. Смете, че си изпотрепяме сите. Глед, какво става? Тук спамат яко. Нека да е Мартини, това е против. Къде спамам? Къде е тук Мартини? Тук в групата на Кима пише. Много ще са противниците. Четеш ли? Кое? Пишат кръсти и той се оправдава там. Как е сега? Не, няма караме за фирмата, си караме за кеф, може и това е. Ще карам или ще четем? Да, сега ще карам. Четеме се. Ужас.
Някакво спамене пада, ужас. Теодор, чай ги гони вече, гледай какво става. Да, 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 да се гледам. Аме, ще си одиме, поживо, поздраво. Значи, кога се получим в страна? Ще потупаме по рамото. Не пък му скърваме. Значи, да ви кажа, още не съм излязъл от фирмата, ама той е третата фирма, дет се разпада къде съм казал. Дай, че нещо ми стана с мишката, що ми излезна тъй? Че може да си караме и без фирма. Може ме. Аз преди карах тебе, човек. Аз се, кога беше преди две седмици, даже няма и 10 дена, има няма. Ма да кара венката да... Нали, защото се карам с кима и... Ама аз не карам заради, че е кима, просто че хората са готини. Сега дали са от Ким, дали са от Балкан Транс или от DHL, си ми тая. Много са, много са е подписано това. Така, за вас те, че... Пак мога да си карам с Камата и с Цецко и с Цеко и с тебе и с който си искам. Те? Без да съм в Ким Йоханс. И аз как си карах без фирма. Да. Ужас. Айде, дайте, почваме тия, има се карат. Да, ще... натиска мема, външните ще ги... доставки. Ще ги натаковам. Ще взимаме. Чай, че... Нещо ми стана лад. Ми не знам, значи Верона, Феликстон, Ролштин, Ставангер. Ще караме, нали? Да бе, да, да. Аз имам това. Чакай си, но заразчета. Не, аз като питам, ще караме, става въпрос по-голем курс. Аз да, да бе, да бе, колко кажеш, 2, 3, 5 а, що? Седмицата е мала курс. Кой как удаяни. Ми, ме ми излиза тия най-отгоре 1500 км, едни някакви такива. Англия не ми са ходи да ти кажа. Не, има за Полша един. Още. Да, за Остузен. Искате ли? Къде? За Остин. Да бе, да бе, филе от Сьон бе. Да. Хубаво е. Взема ли? Айде, взема ли. Само да не е Шварцмюллер пак. Не, не. Взимаме! Сега ще разбираме. И помагаме с тебе, че я вече. Ама... А, то тук е наблизо. Де от тя? Взема товара. Нямаме там товара, бе. А, бе? Ами няма, на мен не ми го дава там, бе. Не ми го дава вътре. Е, тука вътре и твоя, бе. Те го тъй името му. Не. Не, бе, е там лъгава. От тук го имам. Що ме връща обратно, бе, да го еба. О.
Ще преправим ли маршрут нещо, бе? Е, да чакай да закачим ще. Не може да чете, може. Може ли чете? Може се пишат. Не, они докъде се не изкарат. Виж кой им пише, Мартин. Той е Теодор и свъщя 6000 за седмица. Че го добавя Мартин от дискусията? Саши мога, тута. А я нема стримал, си е то. Правим. Това с Ферера, тук седи от половин час. Минко и он се не оставя. О, не. Ще го съсипа тази вечер. Не, не, направо то с... Добър вечер. О, Мартинке! Почвай, почвай да въртиш 6000 км, що нема време. Това е няма въртя 6000. А, чакай сега малко, тук... кога сме гласували тия работи? Аз не съм гласувал нищо. Ясно съм. Чакай, за какво става въпрос? Не знам, някакво гласуване, но това гласуване, някакво е. И аз не знам за какво става въпрос. Бе сега ще влезна на видео. Тонито е бил... на линия преди една минута, ама никакво отношение не взема. Ох, не знам. Де факто тая фирма кой направи? Тонито или Тюдор? Ми аз знам, че май Теодор и Тонито. Ама не съм мога. Мартина, нали си тука? Той запретва ръка ви сега да прави килмата. Да, да, май нещо ще пише. Окрем, Валя, само нека пише нещо. Пише, пише, не спите. Е, ние за 5 дена сме ги направили тия 1000, тия 6000 км. Не е там работа. И аз знам, че не е там, ама... Това е пълна простотия. За един сите да си... Некои ще да правим по не знам колко километри, не трябва да ставам от този компютър. Тук е Мартин. В принцип, не е много редно това за така. Е, не. 6000 км са много, човек. Са много слаби. Ай, ние караме горе-долу, ама. Е, ние караме, ама те е мото, тук не ти го зачита. Да. Ама къде ги въртиш на ксинга? Ако го зачита, сега ще видим, ако зачита, те то курс, ако го зачете у сайта. Не мога да зачита, ако се отчита, само не мога да зачита. Няма бе, той изобщо не ти дава. Mm-hmm.
3500 долара, мисля, че е нормално за седмица. Защото плюс, че повече сте големи на работа си. Как те ги правим? Абе, не е въпроса дали ще ги направя или не, няма да ги направя. Ако ме накажат само мене, примерно за моя си грешка, сигурно ще ги накажа, ако искам да карам фирмата. Ама да сърбам по парата, както ти писа правилно, че он е правил някакви магари там на сингъл, много ще ме извиняват. Сега ако сме 5 човека и някой прави магари и ти не го предупредиш или си с него заедно, тогава аз да, нали? Всички да духа ми супата, ама тъй няма как да стане. Не ме разбра, кой искам ти кажа. Да речем, както караме заедно и Цеко си кара както си иска и прави си щитилно и да наказат всичките заедно заради него, без ние да предприемем нещо. Кога го гласувахте ти за километрите? Ясно знам. Ама то всяка да знае на сингъл, пикам има казната да мога ги сменяваме ли? Това няма да стане. Карам с Волго и това, а кой му изнася, изнася, кой му не изнася. Най-лесно се напуска фирма. Аз сега да знам кой иска в камион кара. Да се води. Някакви счетоводство и... Няма камион, но види колко ски от метра. Не сме няма. Карам си с един камион и това. Майко, влекли фермони, гледай ти си. Продължава ли се? Не бе гледай това там при Минко. Това става. Ексел. Въобще 15 минути. Майко мила. Но чудо. Така да не ти ги учита от сингъл, бе. Сингъл ги учита, бе, кой ги учита. Да, ако ще караме, да караме, ако не... Гасете тия банги. Не, мога да имам телефона, аз затварям се, че съм готов. Аз на лаптопа ги ще. Бах ти дивотици, човек. Само ми кажете, ще преправим ли навигация нещо. Не. Оф. И ако сега мога подцепим по националките. Значи, трябва да минем отдолу. Да. Венка! Опа! Ако такова, тук от Инсбрук нагоре, нали има една националка? Аха! Камилка! Не! И отива чак, излиза горе на Ер Франкфурт. Излиза. Франкфурт. Чакай. На Франкфурт. Над Франкфурт ли? На. Или тази за Ерфурт, а по-добре та на Франкфурт е по-добре. Да, да е за та. Да, да. Е, тя на Франкфурт много нататък отива. Не ли да е по-добре да речем Инсбрук? Чекай, но ти е много нататък. Крача ми се по осмицата, обаче фаща ми към Прага. Има там една националка. Това е тази. Да речем.
после Прага, Вроцлав, Познан. А тук покрай Мюнхен, та националка. Да бе, аз се гледам тази покрай... Покрай Мюнхен и право нагоре от, изцепва и излиза горе на четворката. Покрай Прага и цепи нагоре, към Познан. Пък може под Залцбург към Грац да фаним. До Будапешта, оттам нагоре по националката към Банска Бистрица, Краков. Ми, давай ми те нагласи нещо и да тръгне. Давай нагласи нещо и... Кой отпред ще казва и те. Буха, ти стана 2700 км. А, не. Аз тръгвам. Лизам аз. Тоест. Идите ли? Да. Идем и аз. Кой пише? Отзади ми само. Кой пише така усилено? А, лагна ми. Нали от това друга седмица бехме почивка? И километри дири сега. Нали така бехме за... Аз за 5000 км на седмица никъде нищо не съм чул, никой нищо не ми е казал. Знаех. Аз знаех за 4, ама не за 5. И аз така знаех. А ти чуе да знаете, че почаях да стримвам. За някой друг, въобще пък не съм съгласен. Добре. Трябва ще го кажеш по-рано. Кое? Ти стримваш вече. Не бе, сега тъм го пусна. А, добре. Стрима ли пусна? Да, чай, че. И аз моя върви, ама... Ако виеш някъде бензинка, мога спреш. Добре. Че... Нямаш пусна. Еми, забравил съм. Какво да направя? Тук сме надясно. Ем, горим за 1700 км. И дай префрени малко. Тук сме надясно. Няма ти стигне пак. Километрите са над 2000. Ехе! Нека има. Значи ще бъде дълъг стрим. Екстра. Утре съм почивка, така че
И аз е. И аз. Че наним. Обаче къс съм свикнал да ставам рано, смете колко ще стигам. Това сутрин 6 часа съм ставал. Събудил. Да, почивам. Да, колко ще караме? Моля? Колко ще караме? Още не ставам решил. Карам, сега имам 80 ограничения, карам с него. Още, в момента съм по... бавен. Айде 80 го забих. Даже да. Ясно, 75 съм го забил. Инди, още може да си вземем венка 6 курсната степен на кутия. Какво? На сингъл викаме, може да си вземем още 6 скоростната степен на кутия и карам с автоматични скорости. И шо? Това са мало клево. Не ми отключен. Ти е отключен, ага? Да. Аз съм 10-то ниво. Чак нов профил. Да си не прецаквам това, само да... Там един темнил. Прави това. Какво за читен джайн? Той е за пари, бе. Е, дама ти качва и левела. Пак качва. Левела може да си го качиш по друг начин, ама... Имаше у Steam работилницата едно за левел. От първите прави макс май беше. Да, то другото е да си пренапишеш, да сложиш по една нула на всяко такова и... С един курс отиваш до 50 милиона. Ама то трябва да... Това имаше и такива, примерно паркираш и като паркираш ти дава много... Да, бе. Е, аз един за 1000 бонус съм намерил по работа. Това, примерно, един път да го направиш да ти качи пари някакви. Не, аз пари имам. Пари не съм слагал. Ам пари за гаражите също. Даже лево не съм Здравейте! Отново сме на линия. Да, отново сме на линия. Караме четирма. Пак същите. Камата, Цецко и Юли. И моя милос от дед. Абе, караме, караме за Олстин. Олщин, да, Олщин, караме Сьомга. 14 тона. Олщин. На кой го говоря, ясно не знам, ама няма значение. Кът лудите, сам се приказвам. Е, ти какво реш на нас? Случайно някой да знае колко бяха километрите преди. 4. 4. Сигурен съм на 100%. 4 бяха и не съм чувал за увеличение. Не съм чувал за такива наказания, не съм чувал за носене на отговорност за грешките на някой друг. Значи това нещо трябваше да се напише, да речем, вчера или тая вечер, когато им зададаха обясненията как да се влезе в този сайт и как да се запишем. Трябваше да се напише тогава. Това трябваше точно преди да се направи регистрация, тогава се пише, а не са... Точно, точно. Този дед не бъде избягал. Да,
Те тако виж перки, така се движи тук. Виждам. Гледай ги с втора камера, после вижда. Аз от втора гледам. А, ти се отгоре ли гледаш? Не, се на втора си карам повече. Аааа. Аз не мога само да карам на втора. Само на конвоя карам на 6. Те ми лаги повече. Много от хора. Е, как да караш на 6, бе? То много гадно, човек. Ма, аз съм си свикнал. То си едно, че ходиш пеш. Нещо такова е, да. Е, да, ти не виждаш нищо. Детко, с колко караш, бе? 90. Маго, аз... Ми диви ли се, аз карам с 70, бе, човек. Как си, бе? Виж колко си, бе, човек. Малин, малин. Изстреля се. Смених камерата за това. Направо изстреля се. Беше на 65. Полечих на 70 и се изстреля. Так, не си ме забравил, нали? Къде те забравя? За бензин. Не съм, бе, чакам да дойде. Нещо почнам да се товари лапът повече, но нещо, дали се е затиснал нещо. Е, къде е? То, това е с пата линия. Изпъкни го малко на мивката. Ей, сега едва бензостанция. Я се чудиш, че не ще я тръгна. Он на 6 да бил. Боже, боже, боже. Чувате ли? Ти са 30 километра, боже. Даваш едно с един. Фикю в тета. Юли, няма скоро запред, да знаеш. Бебе.